Аз съм Найрин Тодоров. Вие гледате на концерт с БНТ2. А днес ще си говорим за човека, написал най-тържествената музика, с която се сблъсква всеки един от нас, в момента, в който се обвързва в своя живот. В живота на всеки човек има няколко важни етапа. Един от тях е естествено момента, в който намерим своята сродна душа. И този момент по някакъв начин трябва да остане незабравим. Кралица Виктория е избрала как това да се случи. С сватбения марш на Якоб Лудвиг Феликс, или както ние си го знаем, Феликс Менделсон Бартолди. През 1804 година семейството на Аврам Илия Менделсон Бартолди се местят в Хамбург. Бащата има голяма банка, която банка всъщност е известна дълго време като най-голямата частна банка в Германия и е закрита чак по времето на национал-социализма през 30-те години на 20 век. През 1809 година им се ражда малко момченце, наречено Феликс. За съжаление, през 1811 година, когато французите настъпват към свободния град Хамбург, семейството се налага да се върне в Берлин. Причината е, че банка Менделсон е подпомагала изключително много антинаполеоновите движения в Европа. Естествено, бащата има страх за своя живот и за живота на семейството си. В Берлин семейството се оказва едно от най-обичаните и най-често посещаваните от немската интелигенция, и гости на тяхните неделни концерти и партита са едни от най-големите интелектуалци на 19 век. Измежду тях Хайне, Хегел, Гьоте, Вебер, братя Хумболт и много други. Малкият Феликс започва на 6 годишна възраст да учи пиано и цигулка. Първоначално учи при своята майка Лия, но 10 годишен получава и своя първи учител – Карл Целтер. По време на неделните концерти Феликс заедно със своите братя и сестри често участват свирейки на пиано, на цигулка, на виолончело. Самия Феликс е свирил на пиано, на цигулка и на виола. И също така малки Феликс започва да композира. По време на своята тинейджерска възраст, от 12 до 14 годишната си възраст, той написва цели 13 симфонии за струнен оркестър за домашните концерти на своето семейство. Това е нещо невиждано за времето си и не случайно много от почитателите на Менделсон го наричат Моцарт на 19 век. 15 годишен той пише и първата си симфония за голям оркестър. Това води до някои обърквания, тъй като се оказва, че Менделсон има два пъти по 5 симфонии. Един път първите 5 симфонии от неговите 13 струнни симфонии и втори път 5-те му симфонии за голям оркестър. Така че, ако някога се интересувате за симфониите на Менделсон, постарайте се да разберете дали става дума за симфония за струнен или за симфоничен оркестър. 16 годишен има още по-голям успех поради една семейна драма. Бащата отказва да подпомага своя син, докато не се убеди в неговия талант, поради което го взима в едно свое бизнес пътешествие до Париж и малкият Феликс Менделсон се запознава с ректора на Парижката консерватория Керубини. Керубини решава, че това е един от най-големите таланти, с които се е сблъсквал. Бащата е спокоен и двамата се връщат отново в Берлин. На тази възраст Менделсон пише и едно от най-известните си произведения – овертюра по фентазито на Шекспир «Сън в лятна нощ». Когато говорим за Менделсон,
трябва да сме наясно с цялата среда, в която той е израснал, трябва да сме наясно с неговия живот, но и с околните хора около него. Той е израснал в едно еврейско семейство, Менделсон е еврейска фамилия, но неговите родители решават да се покръстят и самия Феликс на 7 годишна възраст, заедно с своите брати и сестри, също е бил покръстен в реформаторската църква. Това оказва голямо влияние в неговия живот. Той пише страшно много християнски произведения, но в същото време пише и произведения по еврейска тематика. Например, едни от най-големите му произведения са Свети Павел, на един от най-големите апостоли на християнството, и следващото подобно е Илияс, на един от най-големите пророци на еврейската религия. На 18 годишна възраст, по препоръка на своя баща, Мендесон започва да учи в университета в Берлин при големия философ Хегел. На 20 годишна възраст се случва едно от най-големите събития в живота му, но за да успеем да го обясним, трябва да обясним и други неща. Феликс получава от своята баба стари ръкописи на Йохан Себастиан Бах. Той се влюбва в музиката на този композитор, който е всъщност в основата на класическата музика днес. На 20 годишна възраст, 80 години след смъртта на Бах, той осъществява премиерата на неговия Матеус Пасион. Легендите говорят, че Феликс Менделсон открива нотите на това велико произведение в месарски магазин, тъй като месаря е увил месото с нотни листове. Виждайки ги, Менделсон решава, че иска да провери всичките листове, които притежава този месар, и така открива Матеус Пасион. Разбира се, дали тази легенда е вярна, ние трудно можем да кажем. Знаем обаче, че семейство Менделсон са притежавали редица ръкописи на големия немски композитор Йохан Себастиан Бах. Бах се превръща в кауза за Феликс Менделсон и по време на целия си живот той работи за популяризирането на неговата музика. Говори се, че преди Менделсон Бах е бил изключително непознат и никой не е знаел за неговото съществуване, бил е изцяло забравен. Това, разбира се, са градски легенди. Бах е бил непознат за широката общественост, но всички големи композитори са се учили от него. Заслугата на Менделсон е, че той е направил Йохан Себастиан Бах и особено неговите църковни произведения популярни за широката немска общественост. Заниманието с музиката на Бах, както и влиянието на неговия учител, дават насока в развитието на композитора Феликс Менделсон Бартолди, и въпреки, че той е един от големите романтични композитори, всъщност е много сдържан, музиката му е сравнително консервативна и класически ориентирана. Това е вероятно една от причините след неговата смърт той да бъде бързо забравен и обвиняван от композитори като, например, Рихард Вагнер, че с нищо не е допринесъл за развитието на романтичната музика. Както ще разберем, това не е така. За да разберем музиката на Менделсон и за да разберем неговите мисли, бих искал да цитирам текст от едно негово писмо до родителите му от 1831 година. Аз не обичам многостранността, в която струва ми се и не вярвам особено. Което е красиво и голямо, то трябва да бъде едностранно. Това е доста странно мнение за представител на романтизма. От друга гледна точка, благодарение на тези думи, ние можем наистина да разберем по-добре музиката на Менделсон.
През 1830 година Феликс Менделсон получава предложение да стане преподавател в университета в Берлин, където е учил преди това. Това предложение обаче съвпада с предложението за голямо 10-месечно турне в Италия и Менделсон избира Италия пред университета в Берлин. В Италия той композира, дирижира, изпълнява своя музика, но и музика на други големи европейски композитори. След 10 месеца в Италия той заминава за Париж, след това за Лондон и Шотландия. Лондонският и шотландският период са много важни за неговото развитие. В Лондон той изпълнява музиката на големи композитори като Моцарт, Бетовен, Вебер, с когото се е познавал. Също така изпълнява и премиерата на своята увертюра «Хибриди» или «Фингалова пещера». Менделсон прекарва немалка част от живота си в Англия, завръщайки се отново и отново там. Англия има голямо влияние в неговата музика, а благодарение на това, което е видял, чул и усетил в Шотландия, той решава да напише една специална симфония. Опитът му с Италия и Шотландия оказва голямо влияние в неговото писане и ние можем да го видим това влияние и в неговите трета и четвърта симфония, наречени Шотландска и Италианска. Менделсон има общо 5 симфонии за симфоничен оркестър. Първата е пише едва 15 годишен, както вече казах. Втората е нещо, за което много малко се говори. Нарича се хвалебствена песен, Лобезгезанг, и е за хор, солисти и оркестър. Това произведение, монументално само по себе си, е често забравено от музикалните критици, които смятат, че след Бетовен дълго време не е писана симфония за хор и оркестър. Съответно, третата му симфония е посветена на неговия опит и неговите усещания от опита му в Шотландия. Четвъртата му симфония е една от най-известните симфонии, писани въобще някога в човешката история, е Италианска симфония. Последната си симфония, Менделсон, посвещава на 300 годишнината от реформацията на Мартин Лутер. Ако се замислим, че Менделсон е кръстен в реформаторска църква, можем да направим връзката му с Мартин Лутер. За съжаление, тази симфония е всъщност един от неговите много малко неуспехи в живота и това му оказва много тежко влияние. В 24 годишен Менделсон е поканен за голям концерт с Хенделова музика в Дюселдорф. Впечатлението, което той прави на публиката и на музикантите в Дюселдорф е толкова голямо, че веднага бива поканен за музикален директор на града. В Дюселдорф Менделсон остава общо 3 години. Там представя оперите на Моцарт и Бетовен като диригент, представя свои произведения, изпълнява също така 8-ма и 9-та симфония от Бетовен с местния оркестър. Времето в Дюселдорф подпомага страшно много развитието на Менделсон като диригент и 26 годишен той е поканен за директор на световно известния Gewandhaus в Лайпциг. Може би това е възможно най-продуктивният период
на Мендълсон и като композитор, и като диригент, и като общественик. Мендълсон пише и няколко концерта за пиано, концерти за две пиана, концерт за цигулка и пиано, както и два концерта за цигулка. По-известният от тях, концерт за цигулка и оркестър в ми минор, той посвещава на своя приятел Фердинанд Давид и днес това е най-известният концерт за цигулка въобще. Може би един от най-големите цигулари в историята, Йозеф Йоахим, на който са посветени концертите за цигулка на Брамс и Брух, смята, че измежду четирите най-добри концерта за цигулка е също концерта за цигулка на Феликс Мендълсон Бартолди. Онова, което не знаем за Мендълсон, че освен оратории, концерти, симфонии, сонати, е писал и няколко опери, които, за съжаление, днес не са в репертуара на оперните театри. Много години по-късно Мендълсон решава да завърши своята Сън в лятна нощ и от единична овертюра я превръща в голямо произведение с множество части. Една от тези части е и прословутия сватбен марш, който ние всички познаваме. Трябва да кажем, че в Лайпциг Мендълсон налага съвременната визия на диригента. Диригента, който седи с гръб към публиката и лице към оркестъра, който има малка диригентска палка и пулт с ноти пред себе си. Това е нещо крайно различно от представата за диригент до времето на Мендълсон. Така че всички ние, диригентите, днес сме благодарни на Мендълсон и на Гевандхаус за това, че имаме нашата работа днес. В Лайпциг Мендълсон подпомага страшно много млади композитори. Различни композитори от различни страни изпращат своите произведения да бъдат прегледни от Мендълсон, който да реши дали да ги изпълни с оркестра на Гевандхаус. Понякога ние не знаем дали нещо малко в живота ни няма да окаже голямо отражение на целия ни живот, а дори и след това. Един от композиторите, който изпраща своя ранна симфония на Мендълсон, е Рихард Вагнер. Като цяло, Мендълсон се възхищава от музиката на Вагнер, но той не одобрява тази симфония. Това води до страшно негативно отношение от страна на Вагнер към Мендълсон и след смъртта на композитора, Вагнер разпространява в цял свят мнение, което самият той твърди пред свои приятели, че не е верно, че Мендълсон не става за никакъв композитор, той е единствено човек, който е приписвал от класиката и не е създал нищо ново и всъщност не е направил нищо, с което да заслужава да бъде запомнен. По-късно това негово мнение бива подето от национал-социалистите и заради факта също така, че Мендълсон е от еврейско семейство, името му е било изтрито от учебниците по история на музиката и въобще от цялата немска музикална литература, а паметникът му в Лайпциг е бил разрушен и продаден за старо желязо. В Лайпциг Мендълсон се запознава с един друг композитор от това време, Роберт Шуман. Двамата стават много големи приятели и малко по-късно, когато Мендълсон създава първата в Германия въобще музикална академия, висше музикално училище, Шуман е поканен за професор по пияно и четене на партитури.
Също така, семейен приятел става и жената на Шуман, Клара Вик. Тук трябва да кажем нещо много интересно, че Клара Вик или Клара Шуман, както е известна днес, и сестрата на Феликс Менделсон, Фани Менделсон, са едни от много добрите композитори на своето време. Ние имаме погрешната представа, че жените композитори започват своето развитие едва в последните десетилетия, но това не е така. През 1838 година, малко след смъртта на баща му, Феликс Менделсон Бартолди решава да изпълни своето последно обещание към баща си и да се ожени. Той се жени за Сесил Жан Рено и има от нея 5 деца. Това е, може би, един от най-сполучливите бракове в музикалната история. Знаем, че повечето композитори са имали много бурен личен живот и мнозина са завиждали на Менделсон за неговия спокоен и идиличен семейен живот. Както се разбира обаче години след смъртта му, не винаги това, което е на повърхността, е истината. През последните години от живота си Феликс Менделсон изживява, макар и тайна, бурна любовна връзка с певицата Джени Линд. Това е една шведска певица, в която освен всички други е бил влюбен и големия писател Ханс Кристиан Андерсен. Менделсон има сериозна кореспонденция с нея, включително предложение двамата да избягат тайно за Америка. Вероятно, само поради смъртта на композитора това не се случва. През 1841 година, по покана на крал Фридрих Вилхелм, Менделсон заминава за Берлин, за да преподава в новоучредената Берлинска академия на изкуствата. Там краля го моли той да направи една изключително сериозна реформа. Менделсон се захваща с нея, но среща много сериозен отпор от берлинската интелигенция и в крайна сметка се отказва и една година по-късно се връща обратно в Лайпциг, където продължава своята композиторска и диригентска кариера. През 1847 година сестрата на Менделсон, към която той е бил изключително привързан, Фани Менделсон, умира. Това оказва изключително тежко влияние на композитора и за кратък период от време той получава няколко инсулта, последният от които на 4 ноември 1847 година го убива. Днес ние възприемаме Менделсон като един от най-големите представители на класическата и романтичната музика, но дори не можем да осъзнаем колко много му дължим. Не само заради всичко това, което той е написал. Ако трябва да сме честни, Менделсон е бил не само композитор, диригент, пианист и органист, но също така той е бил изключителен художник и писател, пишейки едновременно на немски и на английски език. Обаче, освен всичко останало, той е оказал огромно влияние в развитието на композитори като Шуман, дори Вагнер, Чайковски, Масне. Не случайно, след смъртта му, в Лайпциг е основано Менделсоново дружество, а в Берлин се създава една от най-големите награди в света на класическата музика, наградата Менделсон. Тази награда е получавана два пъти и от големия български композитор Панчо Владигеров.